Как се смяташ? Давай, давай! Дай! Бежим! Бои, бои! Оле, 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 оле! Дай, направи нещо интересно! Интересно! От отбора по бадминтон ще. Еп! Кой си ти? Как се казваш? Помниш ли? От кои си? Гербаджи? Не. Петко Чернаев? Кой? Петко Чернаев? Да? Да е рой? Аз съм от Стара Загора и той бе. Помор! Ние сме от Стара Загора, бро. Само веро е. Да. Само веро е. Ти да не си от Стара Загора? Давайте го! От Стара Загора ли си? Там съм видял, ама сме се взяли всичките в най-голема гръб на света. Ма не, там сме родени с него. То нож, бе! А? Ми какво прави София? Не го чекай, ми се взяха от затвора. От затвора е здесь? Е. Добре, той ти е баща. Пешо, баща си бил. На мене. Всичко ги е писал как. Само веро е. Само ба, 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 ба. Дай им! Дай им! Кой е най-големия? Он, па после и аз. Он, па после и ти. Ай, бе, аз ти пия нещо председава за него. И 15 души и дикни сега. Аре. Ама някакви цигари и някакви преди, дай. Те знаеш кога да им напуши. Е, цигари. Да ми мила на банката, знаеш кога да вземе. Добре. Ема, ема, че си от Стара Загора от Берое. Вижди там, където ти е, защото да ви знаеш. В Лемо има жълто зелено. Да. Вече кожа. Ама изиграй нещо за Берой, аз съм фен. Изиграй нещо за Берой. Ага. Текилка една. Той му седи, той шипта. Къй сега, той шипта, къй А, баща ми избяга. Не избегал, там е. Там е, да, той. Той ме, какво ти казвам, той е шипта, който се родил маймунка. Той сега ти сега отзакона вътре от тия кола. Ти чува, не ме се беше, аз ще го накарам да си ядам мама. Виж къде е. Ах, майка му. Затова ти викам, дай, дори си имам някакви пари, да не може да ти влезе малко надолу. Ама не носят цигари. Цигари не ми трябва, да ядам и пари. И пари нямам кога. Ще вземеш оттам, че дойдеш. Ще вземаш, ще дойдеш оттам. Ама изиграй нещо. Казах ти, бавно, няма да бързам. Бавно, бавно, няма да бързам. Няма да казвам да ви го кой. Няма, няма да казвам. Сега ще бъдете с Чернаев, да ти кажа какво да ми кажеш. Добре. Няма да бързам. Ще го наричам. Тие двама да ми знаят, къде са, те не са от Стара Загора, Митко и Еди, които те са най-големите наркомани. Мама е млада наркоманска. Да, защото ти бият и гекто зади за това, не знаеш ли да кажа. Ужас, ужас. Последно ти е правил, ако дос, за звиличата, бам, бам, като стърната, да викат на пиката. Е, бахо, майте. Не те, дам, че отми, Сони, Сони, и после да пикаш. Ай, аз сме, ай, сме, сме, рао. Ай. Ай, ай, ама изиграй нещо пак. Заберу е. Оп, оп, оп. Обърни се сам, бе. Обърни се сам, бе. Насам, насам. Ари, много фенове станаха. Не, бе, той пак ще игра. Дай му една цигара, брат. Дай му една цигара, брат. Дай му една цигара на човека да видиш какво прави. Брат, дай му една цигара, какво прави. От Берое бе, от Стара Загора. Дай му. Дай му, дай му. Тук е мега добро, брат. Кришко, дай му! Оле, брат, ти заиграй нещо пак, бе, моля ти се. Покажи им! Оле, камъни се е фърна, зай ме! Измори се! Измори се!